Често хората ни казват: знаем, че гимнастиката е полезна, но просто не можем да си създадем навика да я правим редовно. Разбираме много добре къде е проблемът. След години обездвижен начин на живот, не можем изведнъж като с магия да придобием навик за движение. Този нов навик се гради с мотивация, воля и дисциплина. За да ви помогнем да бъдете по-постоянни в изпълнението на гимнастиката Active Sitting, създадохме нашата ексклузивна група за упражнения, техники, мотивация и резултати. Включи се в затворената група и получи от нас подкрепата, която ти е нужна. Active Sitting, дали го бих препоръчал на всички? Разбира се, че го препоръчвам на всички и го правя постоянно. Това е едно от нещата, което ми донесе голямо облегчение и ми помогна да се справя с болката. Всяка седмица получаваш едно онлайн обучение на живо по методът Active Sitting. И още помощи, напътствия, специализирани тренировки и ценни ресурси, с помощта на които да постигнеш желаните резултати максимално бързо. Вземи с отстъпка своят 6 или 12 месечен абонамент на изгодни цени, започващи от само 9,90 лева на месец.